началото на летния сезон противопоставяме флоралните мотиви срещу графичните елементи. Флоралните мотиви не са нищо ново в модата, но са един от най-сигурните начини да внесем цветна свежест в гардероба си, особено ако съчетаем различни категории мода. В случая комбинацията от памучен тишърт, пола от копринен солей и кецове. За разлика от феерията от цветове, която ни носят флоралите, този сезон ни предлага и друга алтернатива – да изградим стила си върху контраста между черно и бяло, позволяващ ни игрива строгост дори в най-класическите елементи от гардероба, като тази дълга рокля с семпла кройка или типичната ниска обувка заета от силния пол.